не можеш да живееш. Защо са те настанили в блок, без асансьор, без нищо и така. Бах ти в гаврата, кой ще настани в блок без асансьора? Колко... Какъв буклук трябва да си държавата така да се гаври с тебе? Преди да започнем с това прекрасно видео, искам само да кажа, че имам Twitch канал, където съм наживо почти всяка вечер от 8 часа. Елате да си говорим или да ме препсувате, не е кой знае какво. Коментирайте, абонирайте се и харесайте клипа. Приятно гледане! Как няма да си отвличала съседката? Аз моята съседка, ако мога, ще отвлечем и ще дадем на руснаците, братле. За секс рубини. И се развява гадното. Да. Човек много ме дразни, като снимат така знамената, как се развиват по такъв гаден начин. Ой, тук има ехо. Мария Димитрова търсим. Здравейте, госпожо Мария Димитрова. Жоро Игнатов съм от съдебен спор. С нас се свърза вашата съседка Лазарина Жоро, това е драг кралица. Бретенова, с която живеете апартамент срещу апартамент. Ма то се събрал и публика. Предполагала, че ще участвам във ваше предаване. Честито! Ама иначе съм ги слушала, да. Госпожа Обретенова има претенции към вас. Твърди, че отглеждате куче, за което не се грижите адекватно. То често е Пали ще се спокарат за гадно псе. безпризорно и си изхожда на стълбищната площадка. Така ли е? Не, имам куче наистина, но може да се оговорим някой път да дойдете в... Тоест аз днеска няма как да отсъствам от репетициите, но можете да дойдете вкъщи да видите как всичко е подредено, изчистено. Репетиции, о майко ме, отия са в някакво много диво село или някакъв много малък град, където български е под всякаква критика. И как нямам никакви проблеми вкъщи с кучето си. То си ми е... А извън апартамента, съседите имат ли проблеми с вашия домашен любимец? Ами някои се страхуват от него, защото е големичък, той беше... Ей, той е голям Ротвайлер, братле, 46 кила куче. Моя грешка си 64 кила куче. Това нещо, братле, да правиш лънш от някой те види. малко куче, но вече порасна и хората наистина някои То се беше. притесняват от него. Но то... То беше малко куче, но вече порасна. Основание или без основание се притеснявате? Значи с основание. С основание се притесняваме. Вие двете дами сте сестри, приличате си. С основание се притеснявам. Защо? Ще кажа. Защото кучето... Кучето на Мария нападало ли е някой от Кучето у нас е зло, а синджира му китайски. Е положението. вас? Да, майка ми и племенницата. Вие сте касиер Аз съм в входа. месечната такса за читачката и за входното осветление. Де-факто домоуправител. На втория етаж с малко дете, кучето е скачало срещу нас. Даже последно с мъжа ми бяхме, който също направи забележка относно кучето, което пикай и ни нападна вечерта пред входа. Къде уринира Еви, то защитава територия, асертира доминация. кучето? Кучето уринира на стълбището, имаме снимки, даже в момента и в входа имало изхождане, смисъл, вижда се. Съседите казват, че кучето ви си изхожда в входа. Ама сега зацепихте, всичките съседи са викнали съдебен спор. Не, А представяш ли си съседите да ти имъпна срещу тебе, да ти викнат Жоро Игнатов? няма такова нещо. Госпожо Димитрова, с цялото ми уважение към вас, вие имате сериозен зрителен проблем. А тя е слапа или? Възможно ли е да не Окей. виждате какво се случва? Аз имам камера, с която следя абсолютно всичко, което става с кучето ми и едно приложение, което следи, то си има чип. Значи камерата, сега ще ви я покажа, в момента няма какво да... Извинявайте. В момента няма какво да чета с нея, но ще ви я Виждате покажа. тази камера. Значи, момент само. Сега ще ви кажа. Тази камера е голяма колкото една флашка. Ето я. Сега ще я включа, за да ви покажа. Само, че... Момент само. Айде бе. Сега ще я включа и след малко ще започне да говори. И сега тук почва да стрелят снайперистите от Бленспот, братле, и изведнъж, има съседи, няма съседи. Като фиксирате камерата, нека да кажа за друго твърдение и обвинение на госпожа Обретенова спрямо вас.
Тя казва, че на 30 юли сте влезли неканена в нейното жилище и сте издрали. Объркала апартаментите и е решила, че има крадец. Толкова лесно мога да мине в съда това. Не съм влизала в тях. Бихте ли се приближили? Значи аз не съм влизала в тях. Просто никъде аз какво да правя във вас. А къде е влезна Мария? Къде те заварихме? Това е камерата. Маля, майтая се казва Мария. Какво казва? Днеска ме такова на Мария. В момента ми казва на колко процента е заредена и в момента ми казва, че нещо се приближава към мен. Може би аз. Мъж, човек стои пред вас. Това ми казва. Симпатичен ли е? Това не го казва. Жоро. Да я изключа вече. Нагъл се, Жоро. Следствие на 30 инцидента госпожата беше инсценирала с помощта на въпросния и адвокат Петър Николов, че сме я отвличали, че сме я прибивали, че сме я скубали и сме я... Скубали са подмишниците, имало е някакъв мръсен междусъседски кетч на покрива на гадната панелка, на която живеят, която заради тук последните няколко дни гадните ветрове, братле, пада санировката, климатици, такива веранди, простоти, братле, направи се ба майката на тия хора. Скалпирали. Скалпира. Тук нямаме косата. Извинявайте. От четвърти клас бе, Мария, говорихме на майка ти с приятелка, коя беше? Тя ще включиме и жената, да. Миглена ли беше? Каква беше? Милена Апостолова. Милена, същия. Уй. Врата на апартамента ня ли заключвате? По принцип я държиме и заключена, и отключена. Аз имам млади хора в къщи, които не са... Конкретно на 30 юли, предполагам, вратата е била отключена. Госпожата Вратата е била отключена. ходи денонощно по стълбите нагоре-надолу. Възможно ли Като турбалан малко. да е объркала вратите? Не. Значи, това не е вярно. Почна провокация. Това мога да мине пред съда толкова лесно. Дори аз мога да отида и да го таком, дето нямам един ден адвокатски стаж или образование за адвокат. Да отида да мина съдията с този номер. Тя объркала вратите и е решила, че има крадец. От 12 юли, следствие на кучето, когато скочи върху майка ми. Тогава сестра ми разговаря с въпросния и съпруг или там с мъжа, с който живее на семейни начала и той се обърна и каза, кучето не е моя, на жена ми е. На следващия ден кучето втори път скочи върху племенничката ми, пратихме племенничката ми да вземе на майка ми яке отгоре. Няма такова нещо. Има, всичко е записано, Мария. Добре, медицинско има ли? В смисъл, ти ходи, доказвай. Караницата с сестра ми. Караницата е вярна. Тата се обърна и каза, удари ма, за да ми купиш апартамент. И провокациите и Удари ма, за да ви купиш апартамент. Мъжко. И има го записано. Имам го записано. Значи, Ще апартамент... направя всичко възможно, за да ми купиш апартамент. Провокациите И аз бих го направил. започнаха. Госпожо Димитрова, категорична ли сте, че не сте влизали на 30 юли неканена в апартамента на госпожа Обретенова? В 11 и Не 15. беше. Добре, Моля. може да се изкаже. В 11 и 15. Майко. В 11 Значи- и 5. Не беше така. Значи аз не съм влизала в вас. Просто вие сте си сложили там хладилника на моята врата и тя е препятствие. Вратата са на две различни. Така. И аз, за да мина... Вратата е било препятствие, но какво препятствие? Насъскваш гадния сам Бернар Помяр да направи хладилника да струшки. мина до стълбите, аз трябва да мина до тяхната врата, за да се ориентирам. При което... Винаги така се хващам. Сега ходя... Тази барикада умишлено ли е сложена? Да ви затрудни предвижването или? Опитай да барикадира и нас. Така, Точно преди не повече от 20 дена. Госпожата в 3 часа вечерта тръгна да дърпа големия хладилник. Също го има записано, ще го видите. Или там, където трябва да се види. И се опита да набарикадира. Един път не беше барикадирала Да барикадира с големия хладилник. и с пералня. Беше избутала. Мария, Вие си слагате препятствията. Тук не съм много съгласен, защото тя как ще избута тази пералня. В смисъл, тая като гледаме не повече от 40 кг. Как си с правото? Ама това е на етажа. Това е на етажа. сега, след като ти си невзряща и се чувстваш, че не можеш да живееш, защо са те настанили в блок, без асансьор, без нищо и така нататък? Бах ти гаврата, кой ще настани в блок без асансьора? Какъв буклук трябва да си държавата така да се гаври с тебе? Така. Може ли и аз да говоря
говоря? Защо само тя говори? Защото имам право да говоря. Аз не съм толкова Аз не мога ли да говоря? престъпление. Как ти дай срам? Не. Много лично аз съм ти помагала на тебе. Не ме е срам и мога наистина Сърбия, уя. да твърдя, че бях отвлечена и бях бита от вас. Кога бяхте отвлечена? Била отвлечена и бита. От Лазарина, Силвия, Светлин, съпруга на Силвия и не знам кой от кой друг още беше. Вие къде се намирахте преди отвличането? Ами аз се намирах на входа на нашия вход на блока. И оттам ви похитиха. На входа на нашия вход на блока, окей. И ме навряха в една кола и после ме заведоха някъде и ето го резултата. Аз имам медицинско, което в момента не е в мен. Скубаха ли ви, биха ли ви? Биха ме по мускулите Биваме по мускулите. и тук и най-главният ми бяч беше Лазарина. Сериозно? Да. Как се ориентирахте? Кой е упражнил насилие спрямо вас? Да, това е интересен въпрос. Вечерта, преди тя да публикува или нейният адвокат, който е, даже не му знам името, публикация, че тази жена е била отвлечена, нали, прибивана и така нататък. Точно вечерта с мъжа ми се прибирахме от разходка и се скарахме с Мария по повод отново. И се скарахме с Мария като за добре дошли. Защото винаги трябва да си на контра на съседите, трябва да си лош съсед. Защото защо не? Аз също съм отвратителен съсед и се карам с тях и ги псувам и ги заплашвам. Опа, какво става? Кучето. Аз лично я видях по стените да са търкаля. Какво прави там, не мога да кажа. Дни преди това аз лично я помолих, говорейки с нея по телефона, ако няма пари за намордник и каишка за кучето, ние с мъжа ми да й Да, гледам съобщението от чата. купим такива, защото аз лично се устрахувам от кучето, детето ми се страхува да влезе в хода и постоянно ме пита защо мирише така. Тя ми каза, че има, но това нещо не го и прави. Нито слага намордник, нито слага каишка и непрестанно. Какво ми казахте току-що? Че тя не е похищавана. Не е похищавана от никой. От абсолютно никой. На 31 юли госпожа Вас какво ви свърза с цялата група? Ами това, че публикува снимките Те са ОПГ, организирана престъпна група. на 7-годишния ми син по страниците с предтекста, че това е синът на дъщерята на главната ми биячка. Какво? Се свърза жената Милена Апостолова след включителя на се обажда. Това е първа приятелка на майката на Мария. Жената първо ми се обади, за да ме предупреди, че петното на главата е Какво петно на главата, бе, човек? скорпионо от 4-ти клас. Лично млъкни Билки и такива работи, за да възстановят косата и така, косопада, така. Вкъщи, аз не знаех, че ще дойдете тук, щях да си я нося да я видите. Ау. Ако те са ви скубали, как косата се оказа тогава във вас? Ами, значи, И то е изпопадало. Лазарина ми я даде и каза ми да внимавам за напред и да не се оплаквам на никого. Е, така ме е пъкна тук. Не знам, трябва ли да покажа къде. Скалпа за спомен. Е, то не е скалп точно, то е една голяма шепа коса. Вашето куче ли ви скара? Не. Не, тя ги мразеше преди кучето. Скараха на лъжите. Не, аз никога не. О, да, горката. Аз съм Мария, готова. защо майка ти се отказа от тебе? Я кажи. Веднага Защо майка се отказва от тебе ми, като гледам Леля, тя поне е имала майка. ще кажа не. Че за 300 лева я продаде и застана на страната на Георги. Повече Какво? има ли Георги. на любовника на майка и обвини го, че е изнасилил, скара ги, изпокара ги. Госпожа, Кой е изнасилил? мъжа пастрока и е изнасилил нея. Какво? Това са глупости. Значи, майка ми, за съжаление, това са семейни работи, не знам трябва ли да ги казвам, но майка ми, за съжаление, отиде в някаква секта и просто за това. Човек, тия съседи са толкова ограничени същества и толкова не разбират някои работи, че ми е бедна фантазията. Как тя ще бута пералния от... Прекратихме контакти с нея. Да, това е. Извеждайки кучето си навънка, госпожата беше свикнала. Отваря механизъма, вратата взе и отвори. Отваря механизъма. И кучето си ходи с часове навънка. Това го прави с цел кучето да влиза и излиза безпроблемно. Кучето у нас е зло, а синджира му китайски, пак го повтарям. Че в един момент завариха механизъма, вече не може да се отваря и тя още същата вечер отпусната с Мъжко. цялата тежест и са друса на механизъма, за да го отвори.
говори? Не тренирате на механизма. Но това са толкова елементарни. Брат, това е много лесно доказуемо, че са глупо. В смисъл, погледнете я. Братле, тя няма 50 килограма. В смисъл, тя няма 50 килограма и очаквате да отвори тия тежките врати. Как? Измислици. Аз може да съм се облегнала, ама как да се друсам на нея? Точно с двете ръце висиш като маймуна. Като маймуна, като дърта маймуна. Ма има запис, бе, момиче. Като заговориха за записи и вашите съседи, се сещам да ви питам. Запис, който на мен ми показаха, наистина изглежда леко притеснително. Вие се държите за парапета и се клатите по много неприличен начин. По думите им, това се случва в 3 през нощта. Тактувате на стълбището. Да, просто си разхождам кученцето и си го чакам да си дойде. Не, то просто се седи около нея, си обикаля и тя... Да, какво е разхождане това? Това не е разхождане. От това се обикаля около мен. А добре, на вас наистина пречи ли ви за това, че тя се клати на парапета в нейните представи, че си тактува? Стига кучето да не пикае по вратата ни. То не ги пречи. Лично аз избих преди 3 седмици и виках. Кучето ти беше се изпикало на вратата. Няма такова нещо. Пак няма такова. Добре. Аз мога да представя документи, да. Тази снимка показва изпражнения, но не е Тази снимка показва. ясно какъв им е произхода. Кучето го има като пикае. Е в входа, смисъл вечерта. Друг от живущите Кучето е в входа, братле, защото има едно лайно, което не е сигурно от какво е смисъл. Една снимка не е доказателство, че кучето се системно. отглежда ли домашен любимец? Аз имам котка, но котката ми не излиза от входа. Дори и котката ми пикае в тоалетната чиния. В смисъл, научена е в тоалетната чиния да пика. Тук лъже. Как учиш котка да пикае в тоалетна чиния, като те си имат техни си изисквания за тоалетни? Решихте да ме намерите, при положение, че можете да дойдете вкъщи. Не са... Вярно ли е, че е направено събрание на етажната собственост и единодушно е било взето решение, че никой от собствениците няма право да отглежда домашни любимци? Аз не съм ходила никога на такова събрание. Минуал тайма котка. Отказа. Има ли такова решение на етажната собственост? Има, което е внесено в общината. Според мен малко сте надхвърлили пределите на правомощието, които има етажната собственост. Така, бяхме Малко. посъветвани от господин кмета. От господин кмета. Направиме такова събрание, да вземем такова решение и каза... Но касиерката също го нарушава това решение. Няколко месеца тогава, когато събирахме тази подписка, знаех, че ще ме Тогава, когато събирахме тази подписка. Те, събирайки тази подписка, ние още нямахме домашен любимец у дома. Имах моите родители. Тогава изрично даже и помолих и дори комши, ако има такива намерения, включително и ние, да не го правим с цел, за да може, нали, кучето на Мария да бъде изведено от апартамента. Но разбирате нейно... Кучето на Мария да бъде изведено от апартамента. Ама как? На сила, с бой, с шамари, с ретници, с наморник, с шутове в зъбите. Дърпат го с буса по улицата на гадния ви град, братле, която е само една главна улица, защото в града има 60 човека. положение. Тя И в момента 15 се карат. е в неравностойно положение. Разбираме, но Така, ние имаме право да имаме спокойствие от тебе, Мария, и от кучето ти. Как разхождате Не, нямате право да имате спокойствие. кучето? На каишка, на морник? Значи, момент, ще ви обясня, ако ми дадете На водни ски. възможност да Прави говоря, го. защото те говорят, не ми дават тая дума. Пък аз съм възпитана, за да взема думата от тях. Да, тя наистина се държи много възпитано. Значи, да, сериозно. Значи, кучето ми, когато няма хора по улицата, аз го пускам да си бяга около мен и то си пасе тревичка. И аз като кажа пляс, То да не е кравичка. ами пасе си, То да не е кравичка, между другото пасат. Дева. Права. то си пасе трева. Пасе си трева, той яде всичко, което ям и аз. А човешко месо яде О, ли? не. Мгм. Не. Месо, такива неща не яде. Майката на госпожа Обретенова вкуси ли я? Вкуси ли? Не само е вкуси. Глупости. Моето куче никога не би нападнало някого. Как ще Да, бе, да. продължите да живеете двете на една площадка, апартамент срещу апартамент? Ами аз няма да се изнеса оттам, поради простата причина, че там, първо там ми е удобно, там имам ориентири, там съм вече 17 години. Там е носталгично и комфортно.
А когато спря Лазарина, когато дъщеря отиде да работи в Норвегия, да живее там и започна да издържа, тя вече нямаше нужда от мене и нямаше нужда да й давам захар, това, онова. Намеквате, че е използвачка. Да, твърдя го даже. Аз с Силвия не съм контактувала, почти не я познавам, на здраве и здрасти сме. И имало е здрасти. Какво искате от Мария Димитрова? Искам публично извинение. Не, пряко от нея не. Продължава с точно така. Продължава да ни вкарва в бели. Продължава с фантасмагориите. Значи мен ме познава цяла Варна. Тебе те познава цяла Варна. О, боже мой. Мен също ме познават и извън И Варна. не с Но аз съм готова. Вече станахте национално известни. Вече станахте национално известни. Деба. Деба вече станаха национално известни. Деба.